татко Петьо, сладък и добричък, как да кажа тате, колко... Кой ви каза, че е за мама дата? Как го изпей сега? Мили татко. Как се казва това татко? Станчо. Станчо? Да. Като отидеш при него, веднага ще ти купи най-големия сладолед, ако му я изпееш така. Мили татко Станчо, сладък и добричък, как да кажа тате, колко те, веднага ти купува най-големия сладолед, да го знаеш от мен.